За радиоинтервютата. Има голяма разлика дали интервюто нали, се прави предварителен запис или се излъчва директно в ефир. Информирайте се за това. Когато ви зададат въпрос, бъдете много кратки. Важната си теза казвате в началото, защото вероятността да ви прекъснат или да включат друг съответно гост е голяма. Така че вашата теза, каквато и да е, синтезирано в началото, а после вече ще давате доводи и ще я доказвате. В никакъв случай, знам, че то е хубаво и е желателно да имате пред вас точките, по които ще говорите, но се постарайте, ако са написани, да бъдат на една страница, защото в радиоефира страшно се чува шумоленето на листа. Значи това нещо страшно дразни. Когато говорете уверено, това също се чувства. Леко се усмихвайте, защото въпреки, че не се вижда, усмивката също се чувства на лицето. Покажете една ведрост и увереност. Това също печели. По отношение на